Здравейте, приятели, в едно ново видео в моя канал. Няма да играем само Roblox, Fortnite, онлайн игри, Roblox, Fortnite, онлайн игри и така да се повтарят. Намерих приложение, което мога да се снимам екрана на телефона. Днеска ще играем на Soccer Champs. Някои със сигурност няма знаят, не е много популярна, но тук аз съм я играл. Създаваме кариери на отбори. Това е като цяло, ще правя епизоди, докато аз си решила. Така, първо да ви покажа как се играе играта. How to play. С един път подаваме. 2 пъти центрираме. А когато натиснем, дриблираме. Ако не знаете какво е дриблиране, просто ходиш с топката. Това е слайдване. А когато го натиснеш и завъртиш с някаква стрелкичка, той шути. Така, тук съм играл Дунав, но ще направя специално нова кариера. Без пакет и ще бъда с... Кой да бъда? Ще бъда beginner. Купс. Ще бъда малко по-така отбори. Например, като Румъния. Няма да съм България. Румъния. Кой да бъда? Defend. Ето, този е по-добър отбор. Добре, ми по какви са тези. Чакаме да прилетим до Румъния и да започнем с мачовете. Якото е, че който свят си пише добре дошли на този свят. Този. Така, ето тук се взимат другите, които искат да ми вземат отборите, парите от отборите. Тук аз си взимам. Тук аз си взимам. Тук се тренира отбора ми. Тук не знам какво се прави. Така. Тук статистиките на отбора ми. Тук не знам какво е. Нещо е. И ето тук са ми мачовете. Много не знам играта. Добре. Така, първият ми матч е с Бразов. Да ви кажа. Тук има енергия и когато е на малко енергията му, той се контузва. Ето това може да го отправите, да го вкарате с енергия. Аз никога не давам енергия и когато съм контузил, някой не давам тази аптечка. Френдлитата, какво направих? Френдлитата може да се пропускат. Те са нищо. Да видим нашия отбор ли ще спечели. Да, 5-0. Френдлитата може да ги скипвате. Но, голямо но. Какво искаш? Не, няма. Да, френдлица може да ги скипвате. Ако искате да ви е по-бързо, няма голямо значение. Дали ще загубите, дали няма да загубите. Нищо не ви дава. Така, Супер Къпа, FCB, така. Мадрид, така. Но, тези, които не пише френдли, дали са, винаги играйте. Дори не може да се скипне. Да ви покажа как се играе матч. Така, започва. Трябва да натиснете на екрана. Трябва да се знаете цвета на отбора. Така ще ви е по-лесно. Ако ви е пред лицето някой, просто го заминавате. Не го направих много добре, но както и да е. Те сега се опитват да вкарват и аз го спъвам. И топката излита. Няма тук тъчове и корнери. Това да си го знаете. Чакаме някой да има
гол шанс да нападаме, но другите нападат. Опитвате се по възможност да никой да не вкара. А вие да вкарате. Има, както истинска игра, има полувреме. Така... това невъзможното не го правя. Правя възможното. Първи гол, точно на полувреме. Когато искате да почнете, пак натискате върху екрана. Фрикик имаше и със сигурност ще ни вкара. Отново те... Всички се спънаха. Така. Бомбардиро Кроко... извинете. Да, може да станат... Да! Вкарват ни! Да, как не? Ние ще загубим. Аре да едно нападение, каквото... Аз съм ли тези? В те ще ми вземат топката ли? Така. Бомбардиро Крокодило. Опитвам се! Не! Нямам шанс вече. Беше единствения шанс. Да, вкарват ни! Хайде да давайте наш отбор. Вярвам във вас. Моля ви се! Добре. Наш отбор е... Не, отново ли? Стига де! Забравих и, че има и да, когато гледате клипче, да си вземете отново реплея. Така, кой да си... Не, има още малко за времето и те ще ни поведат. Стигате! Подихани. А те 15 нападения направиха. Second Division. Това е много важно. Ето аз съм на 13 отбор, аз съм дет. Аз няма да игра повече. Някаква победа да направим. Някога. Първата минутка. Центриране той винаги, някой винаги ще ми се пречка, ама много са яки головете, много тъпи. Всяка минутка нападения. Да. Гол! Казах ти нещо. Да отидеш на тук да го вземеш. Те не разбира. Дай ми команди, ама... Автомонум! Айде стига! Да! Да! Ти не можеш да отидеш на там! 15 нападения, автоматун. Няма да имаме победен матч. Не! Никой не ми се пречкаше даже. Да. Не. Да. Центриране! Не мога. Правя невъзможното! Гол! Трябва да надзадминем. Афумти. Нещо такова. Нищо не разбирам. Какви са тези отбори? Този! Аре натам! Браво бе! За малко да вкарам. Аз да вкарам нашата врата. Добре. Нашия вратар не си направи. И да си мръдне пръщо да си вземат топката. Подава на Рае! И той ще вкара. Няма да вкара. Да! Наш. Да, няма да е наш. Никога. Ще завършим 2 на 2. Не. Невъзможно да го правя!
Не баш накрая да не им давам шанс, ама мога да им дам шанс. Да, те ще вкарат. Да! Да. Не мога. Стига не! Какво отива натам? Той отива натам! Наш. Центриране. Да! Не! Да, точно накрая. О! Това е малко трудно. Точно в последната минутка, секунда. Няма шанс. Айде! Добре, за сега много добре. Много. Изобщо не е добре, на 11-то място съм. Трябва да съм на второ, трето или четвърто. Няма как да съм на първо. Няма как. Кой е изморен от нашия отбор? Абсолютно никой. Националната купа? О, сега националната купа за Румъния. Айде да я спечелим, аз нямам нито една купа. Извинете. Ох, не. Това е толкова важен матч, че ако загубя, ще си трясна телефона в земята. Казвам ви честно. Добре. Не, добре. Оп. Не, много съм тъп. Оп. Подавам. Ходя. И вкарвам. Централно крило. Да. Ай, така се казва. Yes. Линган, гули. Центриране. Няма да ми я вземат. Ходене. Го. Не! О, аз съм като Shadow Hex, футболни легенди или нещо такова. О, не! О, не, вкарваме. А там ходи! Ох, добре, след малко ще приключвам. Стана дълго видеото. Нищо ли сме? Нищо. Опитвам се. Рап. Точно на полувремето. Не трябваше да караш. Как? Защо? Така. Спартак! Нямам думи. Няма да завършим 1 на 0, нали? Това няма как да стане. Не, аз съм много тъп. Май. Не знам. Да, много съм тъп. Що пак подадох на него? Оп. Спартак, Варна. Не мога. Мога. О, не го мога! Но много ще завършим. Може 1 на 1. Ако не... Да, ще ни вкарат. Оба, извинете. Без да се сърчице го направих. Не, няма да ни остават шанса. Вкарат! О, не. Спартак, Варна. Yes! Хайде. Беше си труден матч. Трябва да сменяме някой с някой. Бър, патапим. Спартак, Варна. Вече така става.
И това ще бъде видеото за днес. Ако ви го харесало, нищо не правете. Гледайте го до края. Благодаря ви, че го гледахте и до другото ми видео.